Здравейте, гледате новините на канал 3 в неделя, 22 декември. Аз съм Яна Мойсеева. Опасно силен вятър в много райони на страната. Жълт код е в сила за 21 области у нас. В столичния квартал Бояна дърво падна и скъса електрически кабели. Там сега е Пламен Петров. Добър ден! Добър ден, Яна. Добър ден и на зрителите на канал 3. Ние се намираме, както и ти съобщи, в столичния квартал Бояна, където продължава битката, ако можем така да кажем, с едно от дърветата, което е паднало, едно от многото дървета, които са паднали около София. Това дърво, което виждате и в момента оператор Васил Стилов ви показва, е 60-годишен бор. Тази нощ, около 1 часа или малко след 1 часа, живущите в къщата наблизо, която виждате или където се помещава, човекът, който е живял в нея, е чул силен трясък, силен гръм, след което и това 60-годишно дърво пада, а веднага след това, разбира се, със себе си повлича и електрически стълб, който пък съответно къса и кабели. Именно поради тази причина тук в района, където се намираме и ние в момента, няма електричество, спрено е абсолютно всичко, както и газоподаването в района. Скъсани са и кабелите на мобилни оператори. Само ще кажа, че цяла нощ екипи на аварийна помощ и превенция на Столична община и Главна дирекция пожарна безопасност и аварийни на населението са работили върху множество сигнали. Повече от 300 те са подадени за паднали клони на дървета вследствие на усилване на вятъра. Сигналите са били предимно за паднали дървета, съборени пътни знаци и паднали кофи за боклук по улиците. Най-доброто и най-хубавото, което е, че пострадали хора няма, са нанесени само материални щети на 4 автомобила. Електрически стълб е бил пречупен и в Банкя, а мястото и в момента там е обезопасено, екипи на ЧЕС работят също. Над 20 паднали дървета са отстранени от аварийните екипи, а повече от 18 са сигналите за паднали ламарини и покриви. 17 са сигнали има и за паднали пътни знаци, а повече от 35 сигнала на предмети по пътните платна. Екипите са се отзовали на сигнали за проблеми с строителни гради. Поради скъсани кабели и проблеми с електрозахранването имало част в квартал Дружба 2. От общината, от Главна дирекция за пожарна безопасност, напомнят на гражданите да проверят за незакрепени предмети над своите тераси на жилищата, изпълнителите да обезопасят строителните скелети и оградите на обектите, а търговските фирми рекламно-информационните елементи. Още нещо да ви кажем, че както и ти каза, Яна, днес е обявен жълт код за силен вятър в 21 области на страната. Предупреждението е в сила за областите Монтана, Враца, София град и област Перник, Кюстендил, Благоевград, Ловеч, Габрово, Велико Търново, Търговище, Сливен, Ямбол, Хасково, Кърджали, Разград, Шумен, Силистра, Добрич, Варна и Бургас. Продължава, разбира се, битката с устраняването на тези клони, които са доста, както ви казах, 60-годишен бор е повален тук в столичния квартал Бояна. А още нещо да кажем, че тази нощ настъпи и по-скоро тази сутрин, малко след 6 часа, настъпи и астрономическата зима, така че не очаква една наистина нелека и, да кажем, поне според предварителната прогноза топла зима, но този силен вятър, който беше съпътстван тази нощ, е твърде вероятно да направи доста поражения не само тук в района, но и в тези 21 области, за които днес е обявен жълт код, а твърде вероятно това да се случи и през цялата зима. Това е за сега ситуацията. Ние продължаваме, следим. Отново подробности очаквайте в новините на канал 3. Пламен Петров от столичния квартал Бояна. Благодарим ти. От следващата година заплатите на медицинския персонал в детските заведения в София ще се повишат. Новината дойде от столичният кмет Йорданка Фандъкова. Средствата за повишението са заложени в проектобюджета на Столична община за 2020 година. Вчера той беше представен на семинар пред общинските съветници. Фискалната рамка следва предварително представена управленска програма, уточни Фандъкова. В бюджета е заложено и повишаване на възнагражденията на медицинските сестри, които работят в детските ясли и градини и в училищните здравни кабинети, както и на социалните работници. Движението по пътищата в страната продължава да е натоварено. Най-интензивен е трафикът по автомагистралите и пътищата към граничните пунктове. От полицията вече предприеха допълнителни мерки за реорганизация на движението по най-натоварените маршрути, за да бъдат избегнати тапите и задръстванията в празничните дни. Продължават да са в сила и въведените от МВР извънредни мерки за безопасност на движението. В най-критичните участъци следят полицейски патрули, а колите им са с непрекъснато запалени сигнални светлини, за да респектират шофьорите. Строг контрол се осъществява по отношение на скоростта, употребата на алкохол и наркотични вещества. Органите на реда апелират за повишено внимание, особено в сутрешните и вечерните часове, когато на много места има мъгли, а пътните настилки са мокри и хлъзгави.
От света евакуираха коледния базар в Берлин. Полицията извърши щателна проверка в търсене на подозрителен предмет. По-късно стана ясно, че такъв не е открит. Проверени са били двама мъже с подозрително поведение. За един от тях имало данни, че е с издадена заповед за арест. По-късно стана ясно, че става въпрос за съвпадение на имена. След проверка базарът отново беше отворен. Преди 3 години на същото място беше извършен атентат с камион, отнел живота на 12 души и ранил десетки. Извършителят, тунизиеца Анис Амри, беше застрелян от полицията. Предколедно в Хърватия гласуват за президент. Социолозите в страната се въздържат от прогнози за изхода от вота, тъй като първите трима претенденти за поста са с изравнени шансове. Право на глас днес имат близо 4 милиона души. Политическите анализатори не изключват възможността първото си председателство в Европейския съюз най-младата страна членка да поеме без избран президент. Прогнозите са, че победителят ще бъде избран на втори тур на 5 януари следващата година, тъй като нито един кандидат няма да получи мнозинството от гласовете на първия кръг от изборите. За поста президентът Колинда Грабър-Китарович се кандидатира за втори мандат и се изправя срещу бившия ляв премиер Зоран Миланович, националиста Мирослав Шкоро и 8 други претенденти. Запазването на президентството е важно за управляващата консервативна хърватска демократична общност. Президентът в страната няма изпълнителни правомощия, затова резултатът от вота има по-скоро символичен характер. Ако победи опозиционен кандидат, това би могло да отслаби консервативното правителство в момент, в който то поема важна функция в Европейския съюз. Правителството наскоро беше изправено пред масови протести, които подкопаха управляващите. От 1 януари управлението в страната ще бъде натоварено с домакинството на ротационното председателство на Евросъюза за 6-месечен мандат, който обхваща въпроси като Брекзит и членството на страните от Западните Балкани. Българската Коледа помага на 10-годишния Георги за четвърта поредна година. Той страда от аутизъм. Благодарение на инициативата, момчето има възможност да се социализира и да посещава групови занятия. Родителите забелязват, че детето им има проблем, когато Георги е само на 2 години. Малко след това посещават болница, където му поставят диагнозата генерализирано разстройство в развитието. От тогава до днес той е подложен на ежедневни терапии. Диагнозата в едни ситуации е болест, в едни ситуации е състояние и от държавна гледна точка е състояние, тъй като специално за аутизъм, към което спада генерализираното разстройство, не се отпускат никакви средства за терапии. А в такова дете изисква страшно много работа, да не кажа почти денонощна, както от специалисти, така и от родители. Майката на Георги за първи път подава документи за помощ от Българската Коледа преди 4 години. 2 години сме ги използвали за хипербарна терапия. Последните 2 години ги използваме, тъй като Георги е ученик на индивидуално обучение и ги използваме да ходи на групови терапии заедно с други деца, за да има някаква социализация. И всъщност това ни помагат конкретно последните средства. Благодарение на инициативата, Георги се подобрява и продължава да се развива. Като се върна назад в годините, откъде сме тръгнали, мога да кажа, че наистина има много голямо развитие в него. Тази годишната кампания на Българската Коледа е под наслов да дарим бъдеще на болните деца. А всеки желаещ може да помогне с SMS на номер 1117, банков превод или обаждане на 0900-1117. Така се разделяме. Хубава неделя от мен.